На завършилото в неделя рали България, екипажът от Велики Преслав, Христо Атанасов, Марин Иванов с Рено Клио, постигна най-големия си успех до сега. Тандемът от Bulltrans Rally Team завърши на изключително престижното седмо място в генералното класиране и на трето в своя клас RC3. Въпреки техническите проблеми с автомобила, Христо и Марин успяха да запазят позициите си. След този трети кръг от националния рали шампионат, те са вече трети в генералното класиране с 44 точки. Първи са Георги Василев и Стефан Добрев от Сливен с Mitsubishi Lancer Evo 9, а втори Борис Григоров и Ангел Башкехайов с Citroen C2 Super 1600. Христо Атанасов и Марин Иванов за състезанието в Самоков. За нас перфектно класиране, въпреки трудностите, които имахме на самото рали. Мисля, че класирането е добре за целия отбор и сме много доволни. Втори в класа, в който се състезава RC3, седми в генералното и трети от българите, което за нас е просто перфектно класиране. Доколкото знам, имахте проблеми технически, нещо с окачването, май? Даже имаше и още нещо, още на самия шекдаун, където автомобилите се настройват и класирането ни влияе на самото състезание. Получихме повреда в алтернатора и се наложи неговата подмяна още преди самото състезание да го сменим и да заложим на сигурно. И се оказа, че е решен проблема. И след това с окачването, още след втората скоростна отсечка, се получиха големи вибрации в окачването, обаче се оказа, че проблема не е толкова опасен да завършим и оставихме в това състояние автомобила до край и издържа. Не сте тръгнали да се надбягвате с другите конкуренти в класа, просто нямаше и смисъл. Словенеца, струва ми се, унгареца. То няма смисъл, просто ние си гледаме български шампионат, нямаме гуми за европейски шампионат и гледахме си като цяло само българския шампионат и българите. Имаше ли нещо по-особено в отсечките, примерно една Шиндар, тя е близо 35 км. Големи записки трябва да си правя. Няма как, за да... Колко страници между... О, сложно, някъде около 20. Най-малко. Мухово ли? Точно мухово, но убиват през селото. Един въртел правим през селото и финишираме след моста на реката. Етапа е 34 км и метри, не се сещам. 34,8. Да, 22 минути, 21 минута или колко време, не се сещам, беше като състезателно каране във време в етапа. Трето място вече имате и в генералното класиране за българския рали шампионат, което е нещо наистина много голямо. Можете ли да го задържите в оставащите две ралите? Ще дадем всичко от себе си, ще се опитаме, ще направим всичко възможно да го задържим, ще стане ясно. Време на състезанията и на предстоящото рали Сливен. Общо взето трето място генерално класиране не касае толкова много за другите състезания, отколкото в нашия клас. Не ни е това целта да останем на трето място. Според някои това рали България удари дъното от към участници, обстановка, зрители и така. Вие как го усетихте? Ние сме на същото мнение. Ралито беше с много малка посещаемост от зрители по етапите. Иначе организатора се беше постарал от към организация. Добре, но зрители нямаше и до някаква степен падат и мотивацията пада като участник да покажеш нещо, след като си само в етапа. Пилотът и навигаторът не забравиха да благодарят на своя спонсор, бившия президент на футболния клуб Шумен и Волов, Петър Атанасов и на целия екип, с който работят. Преди последните два кръга от шампионата, основни възли и агрегати от тяхното Рено Клио ще бъдат на ревизия в чужбина. Цялото интервю с Христо и Марин ще ви покажем в новия сезон на спортното предаване Карамбол. Преди години на детски футболен турнир в Италия, шуменецът Асен Гайдаржиев влезе в компютрите на италиански грандове, които бяха впечатлени от неговите умения на терена. Той не стигна до тях, но направи добра кариера в професионалния футбол, като игра в Шумен, Светкавица, Спартак Варна, Пирин Благоевград, Спартак Плевен, Македонска слава, беше и в Гърция и Кипър. Есента за игра за аматьорския Хитрино в областната група, където получи и сериозна травма в ахилеса. Последва операция във Варна при доктор Бърнев.
От няколко дни Асен е отново на терена с първите възстановителни тренировки. Една от най-сериозните контузии в футбола, която може да се получи, е скъсване на ахилес. Докторите казаха, че износено, пренатоварено е. От голямото ми желание, за съжаление, се получи тази тежка травма. Примерно играех 3-4 пъти на седмица на малки врати, футбол с приятели, после в селската група играех на голям терен и то се получи едно натоварване, което не е нормално. От моя страна не трябваше да прибързвам така, колкото и желание да имам, но уви, стана лошото и отмина. Претърпя интервенция съответна и сега вече от няколко дни си на игрището отново. Какво правиш? Ами да, вече раздвижвам с леки бегови упражнения. На 65-я ден вече доктора ми каза, че мога да почна лекичко да тичам. Ходене, тичане, плуване повече и така, за да може да раздвижваме местото, което беше атрофирало и да мога да вляза в кондиция. Относно себе си първо, пък после вече ще видим и за по-нататък, за участието ми на терените. Ти игра последно в Хитрено, струваме се. Да, в Хитрено играх, но то няма значение където и да играеш. Важното, че обичам футбола и ще продължавам да играя. Колкото и да напредват годините, не мисля да спирам, така че докъдето мога, колкото мога за удоволствие, стига да не преча на младите, разбира се, ще играя. Футбол за цял живот, това е извода. Спорт, футбол и пак футбол, това е.